Ай, но обаче аз сега всичко разбрах. Конспирира. Аз съм сигурно всеки си е мислил, ох, ако съм богата, какво ще си купа, какво ще направя, колко искам да съм богата. И сега съм си казала, искам да съм толкова богата, че когато нещо ми се прииска, да не питам за цената. Е, това е готино. Милионерите седят на границата на острова и ги гледат милиардерите и викат, арабе, неки се правите се едно пиви, не сте били милионери. Аз искам така финансова независима, че когато отида някъде, да не се преценява, че трябва да се върна да работя. Защото има финансово свободни хора, обаче до такава, че може да се позволи. Има връзка между двете, както тук ви казах преди време, за да не гледаш и за да не питаш кое колко струва, както Гала мечтае. Трябва да не си броила часовете за работа и да не си гледала часовника, когато никога няма да станете милиардери, според мен, защото няма милиардер, който да не пита това колко струва. Ако имаш и такъв, той нямаш. Ти си първата, да. Хубаво е да си мечтаем. Ама не, аз не си мечтая да купа Twitter. Но въпросът е, че ако искам да отида на този остров, не искам да ме вълнува колко струва. Аз с моите финансови възможности е много до околовръстното и обратно. Е, айде, айде, и ти почиваш така на пълно. Къде почивам? Нали ти казвам? Инстаграм. Е, тук какво правиш, бе, Дари? Ти почиваш всеки ден тук по 3 часа. И Жорето почиваше и той. И аз почивам. Да, това иска да ви кажа, че не е необходимо да си милиардер или милионер. Може и хилядолер да си и пак да си изкараш. Прилично аз за уикенда си наех един хубав фургон в Мелник, кацнал на една хубава поляна с страхотна гледка. Един влак минаваше отсреща към модерен фургон, защото майка ми като казах, какъв е този контейнер, в който се забил, ти да работи, изкарваш пари. А той си е модерен кемпер с всички необходими удобства и си изкарахме прекрасно. А Мажора, видях, беше качил снимки. Много ми стана тъжно за едно красиво място с стари български къщи. Село Любовище. Хора, вървете. Това е много тъжно. Как може село, което се казва Любовище, да е абсолютно безлюдно. И ние да бяхме единствената двама души, които отидохме там, после се изнесохме, но там се минава през една скала, се едно в друг свят, в Нарния влизаш и едни празни къщи, за съжаление. Това е наистина тъжна гледка, има чудесни места, а уж има тенденции напоследък за връщане към селата. Много хора отиват и, защото ако има добър интернет, много хора отиват. Еми Гала, като ме вълни от тук, отивам село Любовище, със село Вижте го заселя, ще съм първият кмет на село Любовище. И отиваме на там. Но преди това да си свърша малко работа. Да, ако може. Да. Искам да ви представя един от най-упоритите, както аз обичам да ги наричам, производители на хумор в България през последните вече доста години. Аз като човек, който се опитва да си изкарва парите чрез смешки, знам колко е трудно година след година наистина да поддържаш този огън на забавата в себе си. Става въпрос, разбира се, за Димитър Тоджаров, Шкумбата, който ще ни покани на своя следващ спектакъл Евро Балканци на 11 май. Ще ни кажат къде произлиза неговият прословут прякор и още интересни неща. Да го видим. Махнахме маските вече, завръщаме се към нормалния начин на живот, обаче виждам, че ти не си я махнал съвсем маската. Махнахме маските ние, нормалните. Политиците ги сложиха отново, но от Министерството на здравеопазването казаха, че сега трябва да ги носим така. Върху какво работиш? Нямам търпение да го съобщя. Ще направя реклама и съм щастлив. Това е спектакъл, който изнасяш. За първи път аз играя с един колега Данчо Колев, един невероятен актьор. Събрахме се, имаме режисьор на 80 години, Минчо Събев, чувство за хумор, който добави някои неща. Иван Григоров, журналиста, е логистиката води. Той бие камбаните. Кръстихме го с кръбна вес, отдолу пише. Разлепихме такива афиши и хората ги взели за некролози, звъняха как са хора спирали и казвали, Боже, те си отишли двамата, защо палили свещи къси дръжки. Това е една историка за двама българи, които работят в Мюнхен, аз съм гастарбайтер на тази възраст. Младият актьор Данчо Колев е емигрант. Живеем в една квартира, решаваме да прецакаме всички, за които работим европейци и вадим фалшив смъртен акт срещу 5000 евро от немските лекари, че съм умрял. Жена ми ще получава пенсия като вдовица, тя не знае, че съм жив, и трябва да ме пренесат с ковчега по погребалното бюро от Мюнхен до България, за да ме погребат. На пътния лист пише, че е на Абдул Хамид от Турция, т.е. сбъркали се и стават такива неща, на които хората след това поне 20 минути не държат на сцената, защото плачат смеяки се. На 11 май ще направим пак за софианци, Студентския град, Joy Station от 20 часа. Каням всички да го гледат. Все по-трудно ли става да се разсмеят хората? Трудно ще се завърнем към нормалното съществуване. Пандемията ни затвори усмивките. Пускаха се вицове за пандемията, но те бяха трагикомични, тъжни. Войната, която се случи, натъжава всеки
защото това е нелепа война, между двама братия, така да го кажа. Когато светне някоя да го наречем червена лампа за нещо трагично или за новина, или за смърт, хората прибират усмивките си. Все по-трудно ще става, но ние сме длъжни, това ни е работата и се радвам, че можем да го правим. Може би много от хората знаят, но има и такива, които не знаят. Откъде идва шкумбата? Шкумбата е прякор на баща ми, който като футболист, светла му памет, иначе благ човек на терена е бил шкумба. А шкумба е гердана на ракията, на силната на 64 градуса ракия по моя край, пиринския край. Това означава серд. После разбрах, като се разрових за шкумбата, че има улица в Западен парк. Не е кръстена на мен и на баща ми. Има връх Шкумба, река Шкумба в Албания. Сега не знам, сигурно ще му обвинят, че съм ги купил и не съм ги декларирал. Колко вица знаете и как ги запълняте всичките? То да ги знам, не съм ги броил. Преди много години, many years ago, казвам го така, за това, че сме членове на НАТО, в Грузия, в Тбилиси, на разговор с грузинци колеги, вечерта в 12, казаха колко истории знаеш. Казаха ми, мога до 7 сутринта, пушейки цигара, защото пуша, да не спра, без да ги повторя. 7:20 те изпуснаха самолета и ги наказаха. Не съм ги броил, те се раждат постоянно. Живота ги ражда. И съветвам всички, гледайте през призмата на усмивката. Няма начин поне най-малко една история от деня да не е смешна, която вкъщи да разкажете и да се засмеете. Много хубав призив. Аз сега ми хрумна на момента, че ако някога ме затисне някакъв много голям сняг на хижа в планината, двамата души, с които искам да бъда, са Юлиан Константинов и Шкумбата, защото те според мен знаят общо 6000 вица. И аз ще си умра много щастлив и с усмивка на лице. Но по отношение на позитивната нагласа към света, аз скоро имам една такава философия, че да кажем, проблема е тази ябълка. И ти се вторачваш в този проблем и никога не ти хрумва просто да и обърнеш, да я завъртиш и да видиш някакви позитивни нагласи. Сега уикенда ми се случи, бяхме на Рупите, на това свято място, обаче като си тръгвахме от това свято място, се оказа, че там контрол на трафика изобщо не е свят. И дори баба Ванга не е могла да познае какъв ужас се случва. Половин час задръстване, защото просто по еднолентов път, движение от едната посока, от другата, бибитки, клаксони. Аз бих се изнервил в обичайното състояние зверски много. Бих започнал да псувам, да се едосвам, да проклинам живота. А сега просто разбрах, че имам половин час да си поговоря. Да си поговоря, Гава, с човека до мен. Което виж как човек просто понякога трябва да обърне купчето на Рубик и да почне да го върти. Жоре, после подсети ме, ще ти разкажа виц точно в тази насока за ябълката, която се обръща. Ето той има виц за абсолютно всичко. Шкумбата е велик. Бе, шкумбата, аз си спомням, аз и на него съм го казвал 100 пъти, но още един път да го кажа. Още ученик бях, когато бяха тия касети с Шкумбата. И ги въртях до скъсване, знае ги наизуст. До този момент мога да цитирам всичките негови, не всичките, една част от тази истории, които са на касети. Но вижте го как сладко разказва той. То вица не е само да разкажеш вица, а той така сладко разказва и така сладко говори. Тук такъв, абе сладур бе, какво да ви кажа. Прекрасно. Аз съм съгласна, че с чувство за хумор се живее много по-лесно и винаги може да намериш и положителната страна, за която говори Жоро. Но същевременно не може пък и да отречете, че обстановката също много влияе. Защото напоследък се натрупа и то последните две, ако не и повече години, изключително много кризи. То COVID, то война, то цени и хората някакси нямат... Абе, трябва да имаш настроение. Аз усещам по себе си понякога, абе, най-големите тъпоти и ми е весело, и ми е забавно. Да. Обаче друг път нещо като те потиска, а то няма как да не ти влияе. Mm-hmm. Абе, смееш се. Не можеш като се прибереш ведро. Да извадиш смешната история от деня. Да, трудно обаче, аз доскоро отхвърлях тази теория, че трябва на сила дори да се смееш, mm-hmm. да си весел, да ти тръгне настроението и викам, а не, това са глупости. Обаче хора наистина работи. Казваш и сега, ще ми е весел, хубаво ми, усмихвам се и то някакси тръгва, така и наистина ти е весел. А ние сме говорили за това, Роми, сигнала, който се праща от усмивката към мозъка, тук е обратна връзката, който отчита, че има нещо весело и той пък отделя хормони, които те карат да се чувстваш добре. Така че понякога и на сила усмихвайки се, си вършим работа. Йога на смеха, където като ти се смееш, аз се смея. Да, сега обаче мислех да ви кажа да пиша писмо те дни до папата, обаче Мадона ме изпревари. Както винаги. Ковци, да, както винаги, кризи, права си. Но след това... Жената работа и седи и си пише писма. Режисьора каза, пиши на дядо Коля. Добре, има шанс. Така, след рекламата за кореспонденцията на Мадона с папата, ще си говорим
Може ти, Даре. Добре. Ти днес е твой ден. До вечера и ще пееш. Веселите дебати предстоят и среща с Марги Хранова. Сега реклама.